Наопаки се обърна светът с нови приключения по новия път. Нова емоция в душата гори и сълзи в очите напират дори. Изведнъж от магията се освободих, изпълзях от черупката си и се разкрих. Изведнъж изчезна всяко съмнение. Нов хоризонт се ширна през мене. Стела! Помощ! Стела! Вътре ли си? Флай! Флай! Беше толкова тъмно вътре. Много се изплаших. Не плачи, Стела. Спокойно. Ей, виж! Ние сме рибки. Не е ли супер? Стела? Флай?